вечер, драги зрители, аз съм Hunter_W и ние ще оцеляваме на Minecraft Survival Island и предварително съм си набрал някакви неща и тук ще оцеляваме. Играя с няколко мода, Many Items, Slow и една друга глава. Ето, къде виждаш наблизко. Идеме за тези планините, където не знам как се нарича. Така, и нещо оцеляваме на много хубаво място. Само трябва да изравним тук някои неща. Само да си оправя настройките. Чувствителност, звук, виждане, музика, за настройки. Това е заради фокусът сигурно. Трябва да го нагласа. Може да лаги малко, но това не зависи от мен, от компютърът ми. Той понякога прави такива неща. Тук трябва да го махнем този дърт. Как да го направя така, пишете в коментарите как да го направя така, че да не ми се прецакват нещата. Мисля, че така е по-добре. Трябва да се направим малко материал.
Мързена да събирам камъни. Ако имах диаманти, бих си направил веднага диамантена лопата. Ще бъде супер готино. А ще копая по-бързо, защото ще си направя енчантната. И така. Надявам се да си направя много готина къща. Аз много добре стоя на столото. Имам грамота по строителство на различни игри, включително и на Майнкрафт. Ние с още един приятел, аз и един мой приятел, ние сме в един отбор про пиратите и снимаме, но той в момента не е в България и в следващия епизод може да е тук, да се надяваме, не обещавам нищо. Ще направим нещо като градинка, ще стане супер готино. Това трябва да го изравним, трябва да съберем, да дигнем на каменна отграда, да го направим като дворец, ще бъде супер готино, знам това. Вече съм се в един мой свят, където съм много супер развит. Там до живея в едно село и съм го направил като дворец. Разбирате ли, заградил съм го и съм го направил много готино. Ако намеря граждани, ще ги примама тук и ще ги затворя и ще бъда като дворец. Трябва да си доста строителство за тази работа. Но имаме достатъчно време, цяло лято. Това мод, където съм си го сложил, той е чисто нов и за първи път го използвам. Много е готин. И текстчър пак е много готин, който използвам. Цялото трябва да го суротим, но няма сега да го суротваме. Сега ще почнем да строим къщичка. Само, че трябва тук само да запушим някои неща, за да го поизравним. Трябва да си оправим настройките, за сега хич не ми се занимава. По времето, когато няма да правя клип, тогава ще се занимавам да правя и да оправям настройките. Защото много обичам да барам настройките и вижте как си пребах нещата.